Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето футболно семейство. За тези, които влизат тук за първи път, това е каналът, в който говорим изцяло за футбол. Но нека не губим време и да се насочим към новия епизод, посветен на стадион Георги Бенковски в град Пазарджик. Предното видео, посветено на стадион Любен Шкодров, събра 150 реакции. Затова днес пазвам обещанието си и правя нов епизод, посветен на Хебър, град Пазарджик и стадион Георги Бенковски. Искам да ви благодаря за голямата подкрепа, която оказвате на канала. Съвсем скоро ще достигнем 1000 абонати. По този случай в канала ще има giveaway. Останете до финала на това видео, за да разберете кой ще бъде следващия стадион, за който ще си говорим. Сега дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и нека да започваме. Отново насочваме погледите си към Пазарджик. Ако следите канала, ще знаете, че тук посетихме стадион Любен Шкодров, като видеото за него ще ви излезе в горния десен ъгъл. Състоянието на този изоставен стадион е много лошо и по нищо не личи, че в миналото тук Хебър е побеждавал от ЦСКА Септемврийско знаме пред 15 000 души. Но за Любен Шкодров няма да говорим повече и ви съветвам да изгледате видеото, за да научите повече за този стадион, след като изгледате този епизод. Само на няколко минути от Любен Шкодров се намира сегашния стадион на Хебър Пазарджик, който хваща окото с хубавата си визия. Той носи името Георги Бенковски и в момента приема гостуващите тимове. Този път мисля да започна с историята на стадиона. Завършен е през 1989 година. Тогава носи името Стадион Септември и е с капацитет от 12 000 седящи места. Първият матч тук е същата година на 26 март с матча между Хебър и Андра Габрово, завършил с успех за домакините с 1-0. На този матч идват 15 000 души. На 30 юли 1991 година стадионът е преименуван на Георги Бенковски, чието име носи и до днес. На този стадион минават и трите сезона на Хебър в елита. Той има модерни съблекални, зала за пресконференции, две покрити скамейки за журналисти и гости, съдийска стая и отговаря на всички изисквания за провеждане на футболни срещи. Ако не знаете къде се намира, стадион Бенковски е в северо-западната част на Пазарджик, точно на изхода за автомагистрала Тракия. Обхваща част от парк стадиона, в който се намира и стадион Любен Шкодров. И тук феновете на футбола са изживели своите хубави моменти, а стадионът се е пукал по шевовете. Такъв момент е датата 8 юни 1991 година. Тогава Хебър влиза в елита за втори път в своята история, а последният матч преди влизането на тима е срещу Розова долина Казанлък. Домакините печелят с 2-1. Тогава Петков извежда гостите напред в резултата в 11-та минута, а Кирил Василев със своите две попадения в 43-та и 78-та носи успеха на Хебър пред 9000 фенове. Един матч с ЦСКА влиза в историята на клуба като най-посетеният домакински двубой на Хебър в Пазарджик. През сезон 1990-91 тук гостува ЦСКА, а тогава на стадиона идват 22 000 фенове. Целият първи сезон в елита Хебър домакинства пред пълни трибуни. И тук има много интересен факт. Високата посещаемост и пламенност на публиката в Пазарджик стават причина стадион Бенковски да бъде първият в България с оградени трибуни. Съперничеството и големият интерес на феновете към мачовете между Хебър и ЦСКА продължава и през 2000-та година. На 11 ноември по обяд столичани гостуват на стадион Бенковски в мач от елита. В състава на гостите личат имената на Емил Кременлиев, Александър Томаш, Станислав Ангелов, Коце Видолов, Ицо Янев, Владо Манчев и забележете, младият Димитър Бербатов. В селекцията на ЦСКА има много качество и за двубоя на стадиона идват 15 000 души, които виждат как Хебър се бори, но губи с 2-4. За ЦСКА головете бележат Ицо Янев на два пъти, Иво Тренчев и Владо Манчев. Двата тима се срещат и в турнира за Купата на България. Това става през сезон 2004-2005. Жребият посочва столичани да гостуват в Пазарджик на стадион Бенковски. Матчът е на 16 март в 15 часа. Феновете са като полудели и тук идват 14 000 зрители, които искат да видят и подкрепят своите любимци. По правило, двата тима трябва да излъчат победител само в един матч. Двубоят е от четвърт финалите на турнира за купата.
Още в самото начало домакините допускат гол, който се оказва достатъчен за ЦСКА да продължи напред. Попадението бележи Евгений Йорданов, с което носи радост на своя наставник Милодрак Ешич. Голям е интересът на феновете и към мачовете на Хебър с Левски. Един от тях е мачът, който се провежда на 28 април 1990 година. В съботния ден 20 000 души идват на стадион Бенковски при успеха с 2 на 0 над сините. Те виждат как Хебър побеждава Левски с 2 гола на Кирил Василев в 29-та и в 73-та минута. В състава на столичани са Здравко Здравков, Петър Купчев и Петър Михтарски. 2 години по-късно Левски отново гостува тук в мач от първенството. Двубоят е на 28 март 1992 година и отново се пада в събота. Почивният ден позволява на феновете да вземат своите семейства и да се насочат към стадион Бенковски. Пред 15 000 души двата тима не излъчват победител и завършват наравно при резултат 1-1. Стоил Петров дава аванс на Хебър в 6-та минута, но Георги Димитров изравнява за Левски в 80-та. Последният подобен матч с много публика между Хебър и Левски е на 31 март 2001 година. Пазарджик посреща сините в двубой от 18-ят кръг на елита. С годините вече забелязваме как има леко отдръпване на публиката към мачовете, но и този път 10 000 идват на стадион Бенковски. За тяхно съжаление, тимът им отстъпва с 0 на 1, а единственото попадение бележи Милдрак Пантелич. Спомням си много добре стадиона, а и помощните терени до него от времето, когато бях юноша и като всеки един си мечтаях, че ще стана футболист. Честно мога да ви кажа, че терените тук бяха ужасни. И ако излезеш от тях без контузия, то ти си голям късметлия. Днес обаче тук има нови терени, на които юношите на Хебър могат да тренират на изкуствена настилка. Стига да има желание и възможности. Мога да ви покажа как изглеждаха помощните терени в миналото. Затова съм взел няколко снимки от сайта Berry Clubs, от които ясно се вижда състоянието им. В последните години стадион Бенковски се промени доста. Преди това той е имал само козметични ремонти. През 2019 година беше направен сектора на стадиона, който разполага с козирка. При посещението ми кипеше работа по новите два сектора със седалки, които са отляво и отдясно на сектора. Голямата трибуна отсреща също има нов, по-свеж вид. Сектор В има нови седалки и изглежда доста освежен. Старите седалки на стадион Бенковски бяха на 31 години. Все пак е необходимо да споменем, че феновете тук се оплакват от липса на комуникация, що се отнася до ремонта на стадиона. А на вас харесва ли ви как изглежда стадион Бенковски? Напишете долу вашето мнение. Към момента стадионът не разполага с осветление, но такова е наложително, ако тимът има амбиции да влезе в елита и да получи лиценз за домакинство на стадион Бенковски. Надявам се, че днешното видео ви е харесало. Ако е така, палец нагоре и се абонирайте за канала. Следващия път ще си говорим за стадион Севтополис в град Казанлък. Стадион, който посетих лично преди около 2 седмици. Ще си видим отново след седмица.